Добро утро, аз съм Иван от Истинска храна. Днес е 12 януари. Днес ще направя едно видео как тествам билския кашкавал, след като е направен. Буквално около 8-10 часа след като е направен. Какво се е случило и дали чедеризацията е наред. Преди това отивам на една бърза доставка. Пешеходна, защото тук при нас е зимна приказка. Сега ще ви покажа. И след малко ще видите какво се случва с билския кашкавал. И ето красивата утрин в село Борика. Отзаде е мъгла. Планината не се вижда много добре, но там отзаде нагоре е връх с много красива гора. И сега малко физзарядка след доставката с лопатата за сняг. Тук къщата е доста по-навътре от улицата, така че сега ме чака една дълга пътека да я почистя и след това минаваме към кашкавала. И много важна стъпка от пробата на кашкавала, трябва да запаля печката, така че сега ще се нацепя разпалки. Взимам дърва и след малко отиваме към кашкавала да го видим как е. Може да чуем как се разгаря печката. Така, имаме вече и кашкавал. Ето така изглежда. Една такава малка питка е около 300 грама. Това, което може да направи впечатление, че билския кашкавал е доста по-бял от кравия. Това е заради самото мляко, то е дебеширано бяло. Доста по-мазен също така този кашкавал. И това, което е характерно за билския кашкавал, тъй като в билското мляко има доста повече сяра в сравнение с кравето. Когато се направи на кашкавал, после вкуса, който остава, е с една много лека, те казват някой горчива жилка, докато при кравия кашкавал после вкуса е много лека кисела жилка. Така за да мога да обясня тази горчива жилка, най-близкият вкус, на който аз се оприличавам е, ако някога сте взимали зелен орех и сте го чупили и вътре, когато самата ядка на ореха още е млечна с ципичка, като махнете ципата на ядката и като изядете млечната ядка, има един много приятен вкус. Тази така наречена горчива жилка при билския кашкавал най-близо я приличавам до млечния вкус на орехова ядка и при термична обработка тя напълно изчезва, докато при кравия кашкавал този леко кисел послевкус, той дори при термична обработка не се маха. И сега ще видите каква интересна проба ще направя за така наречената чедеризация. Това е свойството на кашкавала да се разтегля, като този кашкавал ето може да видите тук, като го срязах, как се личи вътре жилите, тъй като той е ръчно месен, аз го правя. Тук специално искам да благодаря на Мина Варджиева, уникална жена, която наистина изключително много знае и е успяла да съхрани
много традиции и знания свързани с млечните продукти, с бактериите, които са тук по нашите земи. Тя ме е учила и съм изключително благодарен. Ето сега тук виждаме как когато започна да го разчупвам, той става на слоеве, защото това се получава при самото месене. Вижте как се дели цяло на листи. Така. И сега ще го направя на закуска. Ще го изпечем и ще видим всъщност колко се разтегля. Ето ще отрежа още една филийка с такава дебелина и виждаме като започна да я натискам, как почва да се дели на, виждате ли, на конци. Това е всеки един слой, който се получава при ръчното месене. Кашкавала се прави от сурово биловско мляко. Ползват се няколко щама бактерии за зреене. Едни действат докато млякото е сурово. Предават много специфичен аромат и вкус. Това, че се тръгва от сурово мляко, дава така много приятен аромат на кашкавала, тъй като в крайна сметка това нещо запазва самия вкус и аромат на млякото. Усеща се биволите и правил съм видео да ви покажа какво се нахапват. Имам видео от лятото да видите как се напаша. Още тяхната храна, аромата на билките на тревата се остава в млякото. След това, когато вече се получи кашкавала, има един процес, който се казва парене. Реално той е при 72 градуса. Това вече се минава термична обработка, което прави кашкавала безопасен за хапване. Умират част от бактериите, които работят при по-ниски температури, докато млякото още е сурово, но пък остават да работят други специални бактерии за кашкавал, които са термофилни и оцеляват при тази температура и всъщност след тази обработка те правят така, че кашкавала да зрее и да стане нещо уникално. Стига толкова приказки, да минаваме към пробата. И слагаме в печката на дърва. Вкусът става наистина уникален, когато се прави в тази печка. Не знам до каква степен има значение или аз си въобразявам, но определено винаги, когато се изпека нещо тук на дърва, става доста по-вкусно, отколкото на печката на електричество. Сега сложих още малко дърва и очакваме скоро закуската да е готова. Още съвсем малко и сме готови. И ето това е резултата. И сега идва време да видим до каква степен се е случила чедеризацията. И в момента на истината че се е получило чудесно. Виждате как се разтегля и мисля, че ще бъде още една вкусна закуска. И сега идва най-приятната част от пробата. Отиваме да закусваме с наталка. А на вас ви желая хубав ден. Ако и при вас има сняг
излезте на разходка, много е приятно и до скоро!